What the human race is suffering from is mass hypnosis. We are being hypnotized by people like this. Newsreaders, politicians, teachers, lecturers. We are in a country and in a world that is being run by unbelievably sick people. The chasm between what we're told is going on and what is really going on is absolutely enormous. Сега в ушите джидран чесука на моя град. Трудно се намира ти бие кафе от автомат. Гледай къде вървиш, светлините на мрака, щото има камера в центъра на площара. Рими се изгарят, чувствата са ми играят. Не се бавят хейтерите, пулят, после палят ме високо в небето. Падам като дъжд морето. Играя по-слот и тролята ми Доминик Торето. Питаш ми са тия дънки като шавари. Големия атрибути имат истинските рапъри. Колкото и да полираш събите, вижда се раждаа, щото от устата ти излизат само лайна. Трябва да се пазиш от това, дето вика ти брат. Не знаеш в живота как може да стане обрат. Обичаш да говориш истина, дали да чуеш. Пусна бихте на друг, ръцете си да миеш. Имената да криеш, спомените да изтриеш. И срещу мен след съня си да застанеш. Да ти кажа нещо, дето ми го няма в профила. Аз наистина съм, наистина с покила.